Здравейте, приятели! Наскоро написах една песен, която е базирана на Исаия 61 глава, на други стихове в Исаия, на Псалм 30. Накратко в нея се говори за това, че времето, в което тъжим, страдаме и плачем, има своя край. И Бог иска да направи нещо ново. Той иска да замени нашата тъга с радост. И всичко това, през което сме преминали до сега, като нещо трудно, Той иска да го използва за Негова слава, за да може да послужи по някакъв начин не само на нас, но и на други хора. И с две думи, Бог има различни сезони в нашия живот, така че не всичко е само тъга, болка, но има и радост. И преди всичко, нашата радост е в Него. Тя не зависи от никакви обстоятелства, така че нека да се зарадваме в Бог, защото Той иска да направи нещо ново в моя и в твоя живот. Амин. Това е песента. Помагаш ме не